Ленче, никога не сме ви забравили. И много се радваме, че може да видим Петя и Динко и внуците, които са толкова много пораснали и приличат на вас. Вярвам, че продължаваш да държиш бодростта на духовния живот, независимо от всички трудности, през които преминаваш. И аз вярвам, че и до края така ще постоянстваш да държиш нежна връзка с Исуса. Това е най-важното. Другото, всичкото ще отмине. Бог с вас. Всички близки в България, роднини, познати, Елена, приятели. Биню, Иво, Емануил, Силвия и всички останали. Милчо Тотев, Фани. Искам да поздравя и да кажа... брат, Милчо Тотев, Бог да го благослови. Това не е моята жилетка, знаете. Благословени, Бог да ги пази живи, здрави, да вършат Неговата воля и един ден скоро да се видим. Те са за нас винаги в сърцата ни, се молим за тях и винаги. И най-голямото ни желание е да се видим в България или тук. Амин. Ето, тук сме пред фидинг стейшена и ще взема кратко интервю от главния шеф Кирил Тотев. Тотев, кажи две думи за роднините в България. Много поздрави! Много поздрави, той е верно, много лаконичен и точен. Благодаря на Бога, че твоите хора са тук и ни помагат всички. Господ прави чудеса, слава на Бога. Много поздрави от мен специални. Този е Марти. Да. Кажи. Хай, бабо. Кажи. Хай, бабо и Ленки. Махни ръчичка да види. Така. Браво. Браво. Хайде.